Мишак? Мишак? Харесва ли ти мишака? Мишака. Я да видим какво друго има в чувала. Какво друго има там? Каква друга играчка? Тя е много голяма тая играчка. Дърпе, дърпе. Голяма е? Тежка, айде дърпай. Две ръце дърпай. Какво е това нещо? Кой? Айде, дърпай. Дърпай. Внимателно. Какво е това, бе, Марина? Зайче? Той е много голям този заек. Служи го на пейката. На пейката го служи. Това е пейка, виж, това е пейка. Служи го на пейката, обаче оттам, от тази страна. Добре. И последното. Един какво има печва. Какво е това, Марина? Какво е това? Мече? Няма повече. Няма повече. Ти много играчки имаш. Много играчки имаш. Коя ти е любимата? Коя ти харесва най-много? Кажи, коя ти е любимата? Коя ти е любимата играчка? Магарата ли?